Всяко действие, което нанася психическа и или физическа щета. Когато вербално или с действия нараняват достоинството ти. Всякакъв вид малтретиране, тормоз, безсъгласен физически контакт, наглижиране и заплахи. Когато човекът не е съгласен с това действие и когато действието започне да прераства в натиск за определено нещо. Ако някой създава умишлено предпоставки и среда, които биха довели до нечия страдания, дори и той да не е посегнал върху нечия личност директно. Очаквах повече от теб. Дълбоко разочарование. Най-вероятно ще спра комуникация с теб. Болно е да изпитваш удоволствие, когато причиняваш страдания на някого. Какъв е смисъла на това? Какво те кара да мислиш, че да нараняваш другите е нормално? Моите приятели се отнасят към другите с толерантност, защото всеки един от тях е преминал през етап в живота, в който е бил подложен на насилие в една или друга форма. Не знам. Ще го накарам да се махне от насилника, каквито и да са им отношенията. Ще потърся родителите на детето и институция, която може да помогне. Да подкрепя емоционално този човек. Да осигуря безопасност, да изслушвам и уверя, че има изход. Често пъти жертвата изпитва страх и срам от това да каже, че има нужда от помощ. Най-добрият вариант е да я подкрепим сама да вземе решението от кой и как да получи помощ. Бих потърсила помощ и съвет от мама. От семейство и приятели или от учител, директор или полицай. Бих потърсила помощ от сестра ми и полицията. Бих се справил сам, но бих потърсил съвет от баща ми. Бих искала някой да ми даде кураж и да ме подкрепи. Самоконтрол. Увереност в собствените качества. Диалог. Хората да прекъснат желанието си да се налагат над другите. Първото и най-важно е себеуважение. А след това добър подход към другите. Повече комуникация между хората, решаване на проблемите чрез спокоен разговор, да бъдем по-малко агресивни. Още я търся. Може би да се научиш да правяваш обич към самия себе си и да не оставяш нечия чужно мнение да те засяга.